Барселона през лятото. Всеки знае, че е невероятно. Но Барселона през декември Студено. заслужава ли си? Имаме 48 часа да разберем. I'm not ready yet, ready to forget now. Хора, нямаше как да ни го направим. Това е огромно. Човек. Огромна е. Много яко. 143 години. Това е един от шедьоврите на Гауди. Всъщност най-големия му, който оставя огромна следа в Барселона. И сега сме пред него. Ще е завършен. Колата се очаква да се завърши съвсем скоро. 2026-та. Вау. Хора, това наистина няма нищо подобно на тая планета. Много е красиво. Един съвет, купете си билети възможно по-рано във времето. Иначе според мен няма значение колко по-рано дойдеш. Но да, по-рано във времето, защото обикновено са разпродадени на деня. Смятай каква визия трябва да имаш да направиш нещо подобно. Тотално се заслужаваше. Да, аз в началото казах, че ми се стори скъп билета, обаче понеже аз съм идвала тук преди 10 години някъде, определено имаше разлика, бяха направили музей и то доста интересен музей. Музей в църква. Давна исках да дойда, от толкова години я гледам само на снимки, най-накрая. Много яко, аз на фески. В момента сме пред Каса Бао. Друго проектирано от Гауди изкуство. И сега аз имам билети и влизаме вътре. Прилича на някаква захарна къщичка или нещо такова. Ти като я видя далече, каза, че ти прилича на русалка. Да, но сега влизаме прилича на... Все едно на Хензел и Гретел малко къщичката. Да. Такова интересно, шаренко. Много е забавно, че всички хора вървят, ще държат Всички имат сериоз бизнес. Пак са дойде. Ти какво реши, че това е много гениално да направят водата така и после да се запазиш шишето като сувенир? Еми да, и то е... Не е метално, ама... Я чакай така ще бъде.
Впечатленията за Каза Бато. Бато. Бачо. Бачо. Ами, интересно беше. Ние може би имахме най-стандартния, най-простичкия билет, затова не прекарахме особено време вътре, но другите хора Аз мисля, че спуснахме една стая. Защото аз бързах, не бързах, ама исках да се кача по стълбите и не продължихме напред. Може. Ама, нали имаш някакви платинум билети, голд билети. Ама, беше интересно. Да, беше готин. Симпатична беше. Ама, честно казано, след Саградата малко ми бледни. Много майски в Саградата хора. А това зад нас е Каса Мила. Няма да влизаме там, но това е отново друго произведение на изкуството от Гауди. Емблема. Първата глътка кафе в един час. Човек, това кафе е много. Заебавам. Той е дали място. Овис. Който обича кафе. Имаме малка промяна в грандиозния план. Защото по принцип следващата стъпка трябваше да бъде готик квартала. Обаче, случайно, докато си пихме кафето и разглеждах Инстаграм, видях, че една от моите най-добри приятелки е също тук. И сега отиваме да я видим на Монтжуик. Да, ние случайно, че тя го казва, защото на мен ми е малко трудно. Монтжуик Хил. И сега се изкачваме в момента натам и съм се развълнувала, не съм я виждала от много време. Да. Всъщност горе на този връх има Монджуик Касъл, замък. И има хубава гледка към града, без да трябва да се изкачваш ужасно много. Да. Така И че... там са пеещите фонтани, но те, доколкото разбрах, вече не пеят. Така ли? Ами мисля, че не работят повече. Добре. Исках да кажа, че ние всъщност това място го имахме в списъка по принцип за другия ден, за утре. Но да, винаги предпочитам да си разместя плановете, за да се срещна с моите приятели, които така или иначе не виждам особено често. Така че супер! Ето ги, нашите приятели. Чакай, че съм се отхвана. Здрасти, Радова! If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the trap. Какво ви кажеш, не е кампно. Не е кампно. Ама е стадион. Яко. Това е бил Олимпийския стадион, обаче не сме запомнили коя година. 90 и някоя. Време е за хапванка. Не сме яли почти нищо цял ден. А е вече 4 часа. И седнахме в един ресторант, Лолита се казва, и сме си поръчали паеля. Погледнете какво пристигнах. Добре. Мали вкусна морска храна. Да. Ми се изпотиха очилата. Добре. This vibe goes from my heart right to Пристигнахме на маркета Ла Букария и сега ще разгледаме
Доста интересно ни посрещат. Олала. Много добре. Айде на хамона. Уа! Я виж тук. Какво? Яко пържено. Fish and chips. Не ми изглежда Не бе, много това привлекателно. не е ли пилешко? Така ли? Има пиле. Добре. Подправки. Ето порцията паела, гледай. И колко струва? Еми... 6 евро. Пак нямаш да се надем с това, ама чакам да пробваме различни неща. Да. Абе, като пробвахме първоначално паелата, много бяхме гладни, много ни хареса, ама след това вече като ни мина гладното и осъзнахме, че не ни е било чак толкова вкусно. Да. Ево, Es que un día sí lo partía un pollo porque está verde y es те са му вързали щипките. Как так? Да. Ой. Той е мърна. Ето малко плочета. Ето малко плочета. Червен домат, син Това е на домат. Радост любимото. Ето малко плочета, ето малко шоколад. Там имаше малко раци. Винаги започвам с ето, да не се объркат хората. Ето малко сиренце. Айде. Честно да ви кажа, всичко изглежда много добре презентирано. Да. Направо. Ето тук плочета. Черешите са огромни. Личи. Величко. Взехме си манго. Надявам се да е добре. Вкусно е. Коледен базар! Голяма лудница, приятели! Коледния базар беше претъпкан с хора. Буквално не можехме да се разминем с тях. Беше доста голям и въпреки това почти нищо не успяхме да видим. Даже не се и натискахме, защото беше пълна лудница. Но наистина се бяха постарали. Те изглежда интересно. Датския дяд Коледа беше побъчен. Кой беше той? Еми, онзи, който аз го видях, се снимах с него. Най-добрата ни покупка тук, ето този билет за градския транспорт за 48 часа, струваше 18 евро на човек и можем да кажем, че абсолютно си струва, защото тук разстоянията са огромни и почти навсякъде отивахме с градския транспорт, важи за всичко. И от летището също до града се стига с метро, така че totally worth it. Оказа се, че пеещите фонтани работят всеки четвъртък и всяка събота от 8 до 9 часа. Наистина уникално преживяване, много е красиво, атмосферата е много готина, но имайте предвид, че хората се струпват даже 30 минути по-рано да чакат да започне шоуто. Но ние отидохме примерно 5 минути по-рано и успяхме да си намерим място, откъдето можехме да видим. Даже се сменихме локацията на няколко пъти, за да можем да видим фонтаните от различна перспектива. Добро утро от парк Гюео. Най-накрая сме вътре, обаче искам да кажа, че много съм изнервена на това приложение Get Your Guide, защото аз съм букнала билети за тука още сигурно 1 месец преди това. И идваме и аз още вчера забелязах, че всъщност пишеше
voucher will appear soon or something like this. Викам, добре, сигурно 30 минути преди това или 1 час или на сутринта. Не. Стана 10 часа, за колкото ни беше входа и още не бяха дошли ваучерите. И просто трябваше да си купим други билети. Аз малко се изнервих, защото ние бяхме в 9:30 тук и седяхме 30 минути да чакаме ваучерите. И те не дойдоха, но сега сме вътре. Изхвърлям цялата негативна енергия и продължаваме. Птички пеят. Птичките пеят, изглежда красиво, сега ще разберем. Вие нещо да кажете по темата? Студено. Стига да е пак ли? Ами аз не се изнервих толкова, не знам. В смисъл, в най-лошия случай просто си купим нови билети и после ще се разправяме. Да. Ето тук като бяхме предния път с нашите преди 10 години, аз бях толкова малка. Отивах ето там да гледам и майка ми казваше: не, махни се, не отивай там! Страшно е! Това звучи точно като майка ти. И като теб. Вау! Вижте, гледката. Взето и във Варна на Ваница, като се качиш и така се вижда. Същата. Радост, понеже е била тук и непрекъснато. Ето тук трябва да се качим и ще го видим. Тук трябва да отидем и ще го видим и се нямаш това. Всъщност къщичките. Но ето почти сме тук. Това е терасата. Ето ги къщичките. Мисля, че са повече. Няма ли да видиш? Да. Е точно като захарни са. Да, все едно сега ще отидем и ще ги отхапим. Но е доста досадно с всички туристи. Абе, в момента е доста празно. Даже. Ето го и гущера. Да, не мога да го видим от хора. Той се пипа за късмет. О, чакай да го пипна. Айде. Ела да го пипнеш. Айде, за крачето. Замачваме. Чакай водичка. И водата ли трябва да пипна? Дето светена вода от гущер. Виж нагоре по-яко. Да. Решихме да дадем втори шанс на Коледния базар, но отново има много хора. Мале... Тя е катедралата по свето. Ей, тя е много яка. Да. На Коледния базар много голям. Аз бих разгледала и пазара, защото е малко по-спокойно днес. Добре, айде. Много красиво обаче. Айде, загубих я. Къде е? Айде.
Значи, ферманология, неговна ми е асистенталица. И всъщност тези насъпени човечета са за късмет и просперитет и, как се казва, плодородие. Thank you. Thank you. Оп, Where are you from? Bulgaria. Yeah. Yeah. Здрасти, здрасти. Can we have one piece of each for 10 euro? Купихме си два суджука. Успях да ги спазаря нещо за 11 евро, за 10 евро. Пак си нещо. Да. След това седнахме да хапнем в много готин ресторант, много ни хареса, до плажа. Ние сме на плажа. Казва се Аква. Или Аква. Агуа. Този го препоръчваме, ако наистина някога някой вземе нашите препоръки, това го препоръчваме. Да се възползвате. Да, много ни хареса. Ядохме черен ориз с морски неща. С масло от сепия беше. Да, беше много вкусно. Много добре. Доста по-вкусно от паелята от вчера. Да. И за съжаление, това ни е последното нещо. Трябва да си ходим. Палермо. Палермо, да. Палермо към Копенхаген. И сега реална оценка. Заслужава ли си Барселона през декември и то само за 48 часа? Аз казвам да. Да. И защо да? Първото, което искам да кажа, да, не получихме този вайб на лятото и това лятно усещане. Предполагам, че лятото е съвсем различно и много по-топличко и приятничко, или може би не толкова приятно, ако са много силни жеги. Да, зависи кога. Да. Но получихме ли разнообразие, малко по-топло време, отколкото в Копенхаген. Видях ли много неща, които исках да видя така или иначе? Да. Да. Хапнах ли си вкусна храна? Да. Видях ли палми? Да. На мен винаги е нещо, което съм... Не винаги, но както почнах да пътувам по-сериозно последната година, аз винаги казвам на хората да пътуват. Пътувайте за 2 дни, за 3 дни, няма значение. Просто това, което вземате от новото място, става за винаги. Не знам, за мен е най-якия експириенс това да отидеш в нов град, в нова държава. Независимо в сезон ли е, не е ли в сезон, винаги можеш да си скараш готино и да ти се случат готини неща. Да. Радост е била тук и през лятото и тя може да направи по-добро сравнение между летния сезон и сега. Да. Хайде, започваме ли? Значи, със сигурност на мен лично ми харесва една идея повече, когато е по-топло. Да. Но за сметка на това пък в момента имаше доста по-малко хора. Например в парка Гюел, когато съм била лятото, е пълна лудница. Днеска съвсем спокойно можехме да седнем да си направим снимки, а там буквално чакаш на опашка през лятото. Даже се взехме билет и на деня. Също, според мен, когато идвате извън сезона, много зависи на какво време ще попаднете. Ние следихме времето през последните 2 седмици и всъщност всеки друг уикенд беше много не много по-топло, но примерно си беше слънчево, го даваше. При нас почти нямаше слънце. И все пак аз съм супер щастлива, така че много зависи кога ще попаднете, къде ще попаднете. Деца вика, може да бъде много по-зле, защото можеше да вали. А то при нас изобщо не валя.
Не знам, аз съм Според- просто щастлива с времето, въпреки че не беше най-топлото на света. Да. Даже вчера нямахме и якета. Да. И на Радо си беше студено, на мен не ми беше. Да, можеше малко по-дебело да се облека, ама то се е до човека. Също за цените, чак това ми е по-добрия профил. Сега ще вървиш назад. Да, Дай да се сменим. човек на една чаша вино прави всичко. Много добре я наляха тая чаша вино, между другото. Между другото, наистина, на мене никога не са ми наливали по-пълна чаша Да, вино. сигурно е така. Да, цялата беше пълна и аз си викам сега, ще спре да налива, ама тя не спре, не спира. И сега ни е много забавно. Айде, зелено! Да. Според мен цените бяха окей. В смисъл, били сме на по-евтини места, но пък и сега да седнеш в Барселона на плажната алея да ядеш, нормално да е малко по-скъпичко. Не смятам, че беше толкова фрапантно. Единия ден колко платихме? 36 евро за двама, което за мен е напълно нормално и си се наядохме и пихме коктейл включително. Да. Така че, в смисъл, в България седнеш ли на заведение 35 лева не ти мърдат Да. в днешно време. Така че, не мисля, че изхарчихме много пари. Това беше от Барселона и скромните 48 часа. Хареса ли ни? Да. Искам ли да се върна? Да. Има ли какво още да видим? Да. Абсолютно да. Но да, това беше. Надявам се, който е останал до края на видеото, да му е харесало. Абонирайте се Абонирайте за канала. се за канала. Опа. И да, И до скоро! до скоро. Адиос! Бай!